Скъпи сънародници, братя и сестри, днес, сега, в този момент ние можем да изберем предатели ли да решават съдбините ни или ние, българите. Простичък е ходът да съберем подписите за референдума, който ни отваря вратите към пряк контрол върху всички важни решения в държавата. Този референдум е единствен по рода си. Случи ли се, ще можем сами да определяме следното. Да уважим ли Истанбулската конвенция? Да се подчиняваме ли на наложени отвън пандемични мерки? Да се търгува ли със здравето? Да се отнемат ли лесно деца от българските семейства? Да се изтрива ли историята ни? Да се промиват ли мозъците на децата ни с модерни течения? Да се закриват ли българските топлоелектрически централи? Да се строи ли втора атомна електроцентрала? Да се пропива ли земята на Добруджа? Да запазим ли парите ни в брой? Как да се използват субсидиите? Да има ли граждански контрол върху обществените поръчки? Да имат ли имунитет депутатите? Да могат ли граждани да сезират Конституционния съд? Да членуваме ли в Световната здравна организация, Европейския съюз, НАТО и други партньорски структури? Да остава ли българското злато тук, като служи за лечение на нашите деца, за прилични старини на нашите родители, за повишаване качеството на живот на всеки български гражданин, вместо да препълва и без това пълните джобове на мега богаташи в България и в чужбина? Това е референдумът на референдумите. Той предава контрола върху държавата в ръцете на народа. Всеки час, всяка минута, която му отделите, определят бъдещето на България. Ние сме на ход. Инициативата е в сайта на Народна мрежа народна.ме. Големите медии дума не издумват за този референдум. Такова заглушаване правят за първи път. Защото за първ път референдум поставя въпроси, които променят правилата на играта из основи. За първ път референдум дава истинска власт на хората. За някои това е страшно. За нас е спасение. Помогнете да се случи. Съберете подписи, като разпечатате бланки от сайта народна.ме. Говорете, обяснявайте, привлечете хора да събират подписи. Вие и аз сме медията. Глас народен, глас